Здравейте, почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Ще започнем с цар футбол и резултати от контролни футболни срещи с българско участие. В Турция Левски победи чешкия Бърно с 1 на 0. У нас в мача на откриването на турнира Балчик Къп Черноморе се наложи на Дунав Русе с 2 на 1. Вижте как. Отборът на Черноморе излага Дунав Русе с 2 на 1 на старта на турнира Балчик Къп. Пред около 100 зрители още във втората минута Бремир Костадинов изненадващо даде преднина на русенци. Последва натиск на моряците и в 13-та минута се стигна до дуспа за варенци за нарушение срещу Владислав Романов и червен картон на вратаря на Дунав Антонов за извършеното нарушение в наказателното поле. Ударът бе реализиран от капитана на моряците Георги Илиев за 1 на 1. В 16-та минута пък отново удар на Костадинов срещна градата, а 7 минути по-късно хубав изстрел на Маркович мина над вратата. 25-та минута юношата на клуба Валентин Йоско се възползва от грешка на резервния вратар на Дунав Луков и прати топката във вратата на Дунав за крайното от 2 на 1. На почивката Паланков и Матиас влязоха на местата на Стенио и Йосков, а малко по-късно Георги Илиев и Романов бяха заменени от Васев и Райков. С това свършиха и по-интересните моменти в мача. В другия двобой от тази група Балкан Ботевград разгроми Интер Плачедол с 5 на 1. Ето и как коментираха двобоя специално за таймаут на телевизия Черноморе двамата наставници Весен Великов на Дунав Русе и Никола Спасов на Черноморе. Аз мисля, че стана добра контрола. Дунав Русе е добър съперник, има добър отбор и винаги мачовете са интересни. За мен контролата беше полезна като натоварване и като трупане на игрови ритъм в много от футболистите. Започнахме с 6 нови футболиста на практика играта. Все хора, които пристигнаха зимата при нас. Трудно ни върви играта, не сме чак толкова добре механизирани и така доста колебливо играме. Въпреки всичко, първото време изглеждахме по-добре, във втората част не съм доволен толкова. От новите футболисти Маркович и Вълчанов не са в добро състояние, личи си, много им личи, което затруднява естествено играта ни, хора в средата на терена. И въобще по принцип игровия ритъм тега на целия отбор липсва. В това отношение беше полезна. Днеска матч от турнира тук на Купа Вълчик. Предстоят матчове с малко по-слаби отбори Интер и Балкан. Бихте ли дали шанси на останалите играчи? Да, сега срещу Балкан във вторник ще играят хората, които не започнаха днеска. В сряда ще направим още една контрола с Добруджа. Там са друг състав вече. Така, в петък ще играе. Ще преценя в какъв състав ще излезнеме и на практика ще направим три контроли в следващата седмица, въпреки че не са толкова претенциозни и качествени противниците. Ще се опитаме да излечем максимум от тях и евентуално още една контрола търся за края на седмицата в събота, за да приключим седмичния цикъл и след това да влезем в седмицата преди първенството. Какви са шансовете на Педро, Беки, Колибали и Бакари за началото на пролетния дял? Надявам се, че са големи все пак. Лошото е, че на практика Педро отсъства цяла седмица от тренировъчния процес. Колибали, той няма да има кой знае какви проблеми. Според мен е да влезе в по-добро състояние. Също Педро. Така Беки малко по-дълго време се задържа. Ще повтори такава контузия на адуктора. Това са хората. Стефан Станчев има проблеми с коляното. Така че в крайна сметка ще разчитаме на тях, но това, което показахме днеска като екип, като хора, които разполагам, това ще са горе-долу хората, на които ще разполагам. Се надявам да започнем пролетния полусезон матч с Славия. Господин Великов, коментара ви за матча. Здрав матч. 3-3 в Русе тук, сега пак. 2-1. Абсолютно глупа и грешки. За двата гола видяхте наши грешки. Едната нашия капитан искаш да я върне назад, вкарахте ни гол. Втората вратаря елементарно сбърка. За мен в контролите чак толкова значение няма резултата, но видяхте второто по време. Влязоха тия хора, които ще разчитам повече на тях и изпуснахме поне 2-3 100% положения за гол. Ударихме една града първо време.
на този етап на подготовка, мисля, че един много добър мач за нашия отбор. Това ли е Дунав, който искате да виждате през пролетта? Искам да побеждаваме. Как ще стане? Да му достане с хуба игра, но Дунав трябва да побеждава и да играе по този начин, както игра днес. Други въпроси? Като цяло мнението ви за турнир, имам предвид участващите отбори. Смятате ли, че ще стане един хубав турнир? И мисля, че стане един хубав турнир. Емил Туров се изправил, нали, перфектно. Перфектни условия има. Да се надяваме, че до година ще участват малко по-добри отбори, отколкото сега в момента. Има, знаете, 3-4 отбора, които не са на нивото на Черно море и на нас, и на Дунав, и на Локомотив Горна. Дано се надяваме, че на година ще става си по-добри и по-добри турнири. В рамките на този турнир вие планирате ли контрола извън турнира с някои от отборите? Да, ще играем на 14-ти ми контрола ЦСКА в София. И евентуално сега ще видим Черно море да направим една контрола сега още една в четвъртък. Сега продължаваме с очакванията на наставника на другия варенски клуб Спартак Димитър Пантев преди началото на пролетния полусезон в А-областната ни група. След двете занимания на осветление на стадион Локомотив, хубавото време в морската столица накара треньорския щаб на Спартак Варна да разнообрази тренировъчния процес с занимания на плажната ивица. Под зоркия поглед на треньора Димитър Пантев с тима се готвят още двама нови футболисти. Това са юношата на Спартак Плевен Кристиян Мишев и възпитаникът на школата на Соколите Йордан Николов. Двамата ще се доказват в първата контрола на тима срещу Калиакра след седмица. Продължава ли селекцията Спартак Варна и какви са опциите пред треньора Димитър Пантев? Господин Пантев, продължава силно зимната подготовка на Спартак Варна. Да кажем първо колко са новите попълнения до момента, т.е. новите футболисти, които се подготвят, кои ще карат пробен период, кои ще останат и очаква ли се привличане на още играчи? В момента текучеството е малко по-голямо. Мисля, че до края на първи етап подготовката до 14 февраря, когато ще бъде третата контрола, ще отсееме хората, с които вече работим през втория полусезон. Има 5-6 нови момчета, които в момента взимат участие в тренировъчния процес. Ще има и още 2 натрена футболиста, които ще дойдат в движение, така че мисля, че до 14 в общи линии с основната група ще сме готови. Като 1-2 футболиста, ако не успеят да се намерят професионални отбори, ще бъдат с нас поне за пролетния полусезон. Юноша на Спартак Плевен разбрахме, че има тук и също още един юноша на Спартак Варна. Тренират момчета, вече в тия няколко дни, които предстоят, ще пресениме. Писаха и за Цветан Караколев, че се подготвя с отбора, той ще остане или само ще поддържа форма? На този етап Цецо замина за Швейцария на проби, ако не успее да си уреди там трансфер, добре дошъл. По време на подготовката Соколите са предвидили 5 контроли. Първата е на 10 февруари срещу Калиакра, 3 дни по-късно срещу Хитрино, а между 22 и 24 февруари е уреден спаринг с Интер Плачидол. Димитър Пантев разкри кои ще са останалите два съперника. Има ли яснота за нови съперници за контролите? За сега 3 бяха ясните. С отбора на Девня ще играем на 21 януари и на 14 ще играем с един от водачите в Добричката окръжна група Орловец Победа. Тоест не се предвиждат още контролни мачове, 5 са твърдо. Ще играем и с отбор, който ще се готви тук на Спортплас след 20 февруари. Просто все още се уточняваме дата. И накрая амбициите, предполагам, за пролетния полусезон са високи и изкачване един етаж по-нагоре. Амбициите нормално са за влизане в по-горна група и за изграждане на един гръбнак от 6-7-8 футболиста, които да могат и следващия сезон да изнесат битките на гърба си. Продължаваме с баскетбол. В поредното издание на морското дерби в 18-ти кръг на Националната баскетболна лига при мъжете, варненският Черноморепорт победи Черноморец Бургас с 93-85. Въпреки кадровите проблеми, които измъчваха отборът на Черноморепорт, Варна моряците зарадваха верните си фенове с 10-та победа от началото на сезона в Националната баскетболна лига. Варненските баскетболисти направиха чудесен подарък за рождения ден на своя треньор Спас Натов, спечелвайки морското дерби срещу Черноморец 93-85. Опасенията на наставника за труден матч срещу акулите се оправдаха напълно. И докато в първите две четвъртини домакините доминираха и натрупаха двуцифрена преднина, то в третия период бургази засилиха темпото и започнаха да стопяват пасива си. Все пак до изненада не се стигна и феновете си тръгнаха с усмивки на лицата от зала Христо Борисов.
Симеон Илиев бе най-резултатен за Черноморе Порт Варна с 25 точки, а Никола Маравич записа двоен дабъл – 15 точки, 10 борби. Още 14 точки добави капитанът Пламен Алексиев, а най-опасен от акулите бе Цветкович с 25. Моряците за сега плават на петото място в българският баскетболен океан с 10 победи и 8 поражения, докато Черноморец са предпоследни с 16 загуби и само 2 успеха. Среща от 12-ти кръг на женското ни волейболно първенство, макар и в Казанлък, отборът на Спартак Варна като домакин отстъпи очаквано на шампиона Марица Пловдив с 0 на 3 гейма. Волейболистките на Спартак Варна нямаха сили за изненада при домакинството си на лидерът в женското първенство Марица Пловдив и допуснаха 11-та загуба от началото на сезона. Въпреки че наставника на пловдивчанки бе дал почивка на голяма част от титулярките, възпитаничките на Ставри Димитров така и не успяха да окажат сериозна съпротива и поражението с 0 на 3 дойде напълно закономерно. Още в първия гейм стана ясно, че изненада в този матч няма да има, като пловдивчанки затвориха на бързо частта с 25 на 12. Във втория гейм гостите бяха още по-експресни – 25 на 8, като единствено малко повече битка имаше в третата част, която обаче отново бе за Марица – 25 на 16. По този начин възпитаничките на Иван Петков дръпнаха с 4 точки на върха пред основния си конкурент за първото място – Левски, преди мача на сините срещу Шумен. Спартак остава на дъното с едва една точка в актива. Среща от 11-ти кръг на мъжкото ни хандбално първенство, лидера във временното класиране Локомотив Варна очаквано разгроми състава на Левски от град Левски с 47 на 20 и остава едноличен лидер в подреждането. Феноменалното представяне на Локомотив Варна в мъжкото ни хандбално първенство продължи при домакинството на Левски Българене, в което железничарите записаха деветата си поредна победа през редовния сезон. Възпитаниците на треньорът Никола Карастоянов бяха абсолютно безпощадни срещу гостуващия отбор, когато изпратиха от морската столица, сразен с 47 на 20. Подкрепени от феновете си в зал Владислав, домакините наложиха тотално надмощие още от самото начало на срещата и не дадоха шанс на гостите дори да си помислят, че могат да измъкнат нещо от този матч. Локомотивът продължава под пълна пара похода си към титлата, като железничарите са убедителен лидер в класирането с актив от 18 точки. С 4 по-малко е шампионът в регата Бургас, който има и мач по-малко. Утре от 14 часа набиращия скорост тим на Спартак Варна ще опита да опази четвъртата си позиция в класирането при домакинството си на Левски София, като двубой ще се играе на национална спортна база Спорт Палас. Соколите са с преднина от 2 точки пред петият 8 Ловеч, който посреща НСА. Тенис. Испанецът Роберто Баутиста Агут е първият финалист на турнира София Оупън, който от веригата ATP, след като в полуфинала елиминира Жил Мюллер от Люксембург. Другия финалист ще определят сърбинът Виктор Троицки и Матей Клижан. С отлични впечатления и огромно въодушевление прекарва времето си у нас световният номер 22 в мъжкия тенис Виктор Троицки. Една от най-големите сръбски звезди в този спорт похвали организацията на първи у нас турнир от веригата ATP 250 Гаранти Коза. Яко ми е драго да съм. Не съм за първи път в България, но за първи път съм в София. Имате страхотна зала. Много ми харесва. Чакам с нетърпение първия си матч на сингъл. Надявам се да мине добре. Поставеният под номер 2 в основната схема на турнира Троицки се е прицелил към финала в неделя, с което титлите му от началото на годината да станат две. 29-годишният сърбин триумфира в Сидни през януари, когато на финала победи първата ракета на България Григор Димитров. Има много силни тенисисти, конкуренцията е голяма. Започнах добре годината, спечелих титлата в Сидни и се надявам и сега да играя добре. У нас Троицки разкрича, че е футболен фен. В родината си той симпатизира на Партизан, а у нас на ЦСКА. Твоя куме Никола Войдинович, той отдавна игра в ЦСКА, но ти е разказвал явно за българския футбол. Да, точно така. Покрай него следях резултатите на ЦСКА. Ние сме израснали заедно. Кумове сме. Докато той беше в България, повече следях вашия футбол, но и сега знам някои неща. Например, че любимият ми Партизан бе отстранен от Лудогорец. Беше тежко за мен. Световният номер 18 в мъжкия тенис Роберто Баутиста Агут призна, че много обича да играе на закрито. Съгласих се да участвам в този турнир, защото го виждам като голям шанс за мен. Всички мачове са трудни, съперниците са близки като ниво, а аз имам още много работа да свърша. Аз и останалите испански играчи се адаптираме към новото поколение в тениса. Повече от 75% предпочитат да играят на твърда настилка. Аз също обичам да играя на закрито. Настилката е такава, че тениса не е толкова бърз. Световната шампионка в кану-каяк Станилия Стаменова заяви, че е недоволна от отношението на Родната федерация към нея и може да се състезава вече и за друга държава.
Станилия Стаменова е разочарована от отношението на държавата и федерацията към нея. Тя сподели, че от септември до януари месец се е подготвила сама и не е бил осигурен треньор. Стаменова разкри, че за световната титла, която спечели през изминалата година от държавата, е получила 8000 лева, а за европейската 3000. Искам да се състезавам за България, но това, което в момента ми се предоставя, не смятам, че коректно според постиженията ми. И ако постиженията са градивни, то финансите, които получавам, не са по този начин. През новата година Станилия Стаменова ще се подготвя и под ръководството на нов треньор, беларуския специалист Александър Кирпиченко. Той е наистина качествен треньор. Има успехи зад гърба си. Виждала съм го как работи дори и като човек. Забелязвам, че е добър човек. И смятам, че бихме работили заедно. Чувала съм дори отпреди, че има желанието да работи с мен. Явно е видял нещо в мен. И надявам се по-добри времена да настъпят и една по-спокойна подготовка, за да може да се реализира пак труда ми и да защита европейската си титла тази година. Това бе всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново утре от 19 часа. От мен и целият екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.